Български шевици от цялата страна и под различна форма претворени върху белия лист украсиха село Крайници. 187 са рисунките, които участват в националния конкурс «Българската шевица от моето село». Показани са шевици върху дрехи, схеми на шевици, както и модерния прочит, шевица върху канцеларски материали, съвременни дрехи и кецове. Основен инициатор на конкурса е Веселин Дичев, който от няколко години живее в село Крайници. В идеята си той е подкрепен от кметството, читалище развитие и основно училище Христо Ботев. Идеята ни беше да възобновим шевицата и да разбудим самия интерес на децата от българската шевица. Това, което се получи в крайна сметка, лично аз съм изненадан от творчеството на децата, което е показано. Кое ви изненада най-много? Не очаквахте толкова участници или не очаквахте толкова да бъдат ангажирани към идеята? Не очаквах толкова да бъдат ангажирани към идеята. Участието опитахме се да популяризираме самия конкурс навсякъде, по всички училища из цяла България. Получихме картини от действително от малки населени места, от по-големи градове и резултата е на лице пред вас. Лично за вас, кое ви впечатли най-много? Лично за мен ме впечатли, че децата действително са намерили идеята, която имахме в конкурса, да извадят старите носи от раклите на бабите си и да ни покажат как изглеждат те. Конкурсът беше разделен за три възрастови групи. Първа група – учениците от първи до трети клас включително, втората група – ученици от четвърти и пети клас и трета група – ученици от шести и седми клас. Друго условие, което също е много важно, е децата да напишат каква е шевицата и как е дошла идеята им за създаване на творбата. Петчленно е журито, което оценява рисунките и определя победителите, по трима във всяка категория. Председател на комисията ще бъде Петър Даскалов, местният учител по рисуване. Ще имаме част от комисията, по-голямата част от комисията ще бъдат от Кюстендил, също художници. Съответно, награден фонд ще има и той е обявен още в самото начало на конкурса, като наградния фонд ще е с цел развитие на тези деца за тяхното по-професионално развитие. Награждаването на победителите ще бъде на 4 юни, когато в Крайници се събират за празник на родното село. А наградите за победителите за първа група, първа награда статив за рисуване и изненада, втора награда комплект за рисуване от 80 части и трета награда маслени пастели. За втора и трета група, първа награда статив за рисуване и изненада, втора награда – професионален комплект за графика и трета награда – комплект за рисуване от 80 части. Празничната програма в село Крайници започва в 11 часа на 4 юни, в 11.30 има програма за децата. В 13.15 ще бъдат обявени победителите от конкурса. Фолклорната програма започва в 12.15, а в 18 часа празника продължава с оркестър. Събора в село Крайници събира крайничани от близо и далеч. Всяка година голяма част от хората, които по една или друга причина не живеят в селото, се връщат, за да празнуват заедно.